Ajde, Maleš, Maleš, Maleš. Da. Ide. Ajde, Maleš. Тумбарките на место. Сега няма тумбарки дупки. Не. Sad ne snimi? Udek. Не. Вижте, ще трябва да озря. Няма да се одръжава. Има такова одръжаване. Първен има. Гледа да се надлъпля и замиране. Само да се изправи. Не може да се изправи. Наново па да се изправи. Наново. Само наново го изправя, иначе това. Ti si, spomeš si isti? Ne? Да, аз го правих. Аз го правих. И той ще роди. Аз го не виждам за него. Колко хубава бройка носиш? Хубава бройка. Научена е на головете, а пази. Научиха, не се секири. 4. Позор. Левни сад. Удари, бе! Беше за гора. Дерби на Донтон е това. Дарвин. Да, това е малко глава, порасне по изпълнение. Остай! Ono centara go mahnеше. Гол. Голманска, Амет. Каква гомаска, бре? Мале. Нашите не работят, да? А? Това
Изуред. Nema niko špika. Primi djeljke. Odi be, gazi! Bravo. Bravo! Ako ne go brani, si ga ne zgubiš. Ako izguban sad, On novu znaje, niko igra. mali stisni, brate. Maj, koliko znam naredila, be? 50 duš. Malečko za goma. 1-0. Pa ide, ja sam sam polboća. 0-0, Barbovo, nema živjeti. Vreme, brate, vreme. Koliko igra? A? A? Koliko igra? Koji sad? Ti kaži mi. Kaži mi. Kako je to? 2 pa za igrača. Bonusete? Koji? Od ima doktor s licencom. Kaži be, pres ovdje da kaži. I kada naša baš tako. Znaš, da je vaša? Znam kamenja. Ama aj. Ti znaš najbolje, da ti to bolje. Propisi ne. Ne kažu ti sve što znaš. Малко да скрие. Гледам от тебе, бе. Казвам.
И тия така далеко лямчето горе. Шут! Шут! Има ги тио, има ги. Мале, браво! Браво си! Марианчо, гледаш он там? За Варко? Šteta čovječ. Sad ću viš, pucaj! Erol! Erol, za frizurata, Erol! Това е дека аз иска, ка знае да игра футбол, да те е дефенсата. Това си иска, знае да игра това е те. Ай, на голма! Не, така, иди. О, супер, супер. Дека ще да досаш. Так, това не ми кажа. Кой бе? Ajde, sine. Александър Чеглап. Надолу без покажности, така Дека че го чути, дека че го чути. Надолу. Добре, айде! Ей, малката!
Мале. Кой е това дете? Ери Ахмед с цървите. Мале. Ама аз сега е във форма влезал. Мале, браво. Край. Мале, по-силно на топка е 80-20. Айде, наредната Айде! партия, айде, Ахмед! Следна акция гол. Браво, Ахмед! И това е оттам. Дъго! Ганга! Ай, загради се успива на Армандо Диего Марадона. Ало? А? Не, бе, малко. Ама не, на сенка сме ние тук са. Да, бе, да, се ниво е вече. Не, на сенка се да се ниво е, няма. Да се ниво. Че седи за това? Да, седи. Нема сенка. Да, айде. Фол! Оп. Браво, дечки, много хубаво игра, братца. Това ти е кипичка, бе. Абе? Да. Ама накрая, че ако не решам, че чекам. Не за пенали. Не ме викаш, не. Може ли ти това да седна, бе? Тега. И кабе човек да се си има нещо по бебето. Бебе не да се разчувства. До мен се... Не, че искам. Ти това да седнеш, аз това. Да. Абе, дай! Клопнал се си говорим, мога. Дай, бе, дай са! Яй то! Абе, Поленка, бе, ти, бе. Бега от това се отпартелил. Бега, човек. Се отпартелиш. Паднеш на точка с истории. Заруч. Йо, бяха. Явачка малко. Шут на гола, бе, за шут. Мале, какви убави шанси. Като аз на тебе на PlayStation ще ти правя. Шанси, реализация няма.
от снощи потресият. Паднеш там, окей? Не знам как. Ами са плесен. Няма се ти шиш. А? Няма се ти шиш. Добре. Цел гледам. Кангал, ела тук, бре. Ей, Ajde, gol, sine, od tuka. Od tuka, sine. Very good, very good, very good. Dobro, dobro. Беше пенал. Шут няма да се сере в нея. Шут няма. Сега сгръмна. Даше додека се разправят. Чи се тръта да е момента. Дай ти гол там време. Браво. Мале патове па цяло време вика. Коне! Пау. А той не се буди шеската там, бе. Това е фреска, бре, чите. Але. Ай, там, той. Браво. Ой, па той. Нека го би шутираш, нека. Offset. No, dai, gol! No, Давай, победник! Това е Милан победник! Това е Милан победник! Да ти кажа право в футбол. Да. Да, нашите са ми квалитетни много, некак добри акции правят. Цел
цяло по време, че го изгледаме и толкова по време. Защо бе? Защо бе? Раз. Защо бе сега, че го побля? Шеско! А отпреми завираш! Немoj bе, бацки. Братски, немoj бе така, братски. Ти го биеш бе, братски бе, не бе така бе. Пуцай! Мале. Оу. Пусти я да Игора! Пуштете го. Защо парите не дам ти? Кой? Що? Оти се повредил беше ли? А защо и ти не гърте? А? Защо и ти не го чопя? Не се ли гай? А? Не се ли гай? Що бе? Това ти тиче, бе? Що бе, фаул бе? Стиги. Аз цялото по време че го взема. Какво дада? Яна той ще му се кара, защото не тръчи. Мале, не го ни видях я па и аз. Много бърже бе. Снимава го, да. Брате да ме види. Какво дада? Да. Може после да ми дадеш да Александър ли се загрева бе? Ацката мора да влезе. Кацарски мора да влезе всеки. А? Айде, Ацка, за тебе сме. Ама това и не ще тръчи. Обяснява, тук не само отчете. Ама без разлика трябва да гони. Ние нападаме, не дава гол. Бе. Да, бе, да, бе. Карбинци са атлети, го мадрите. Къде? Ха-ха. О! Аз първо по време, че гледам само. Що бе? Що второ и? Може да не завърши и не решен. А? Мога да гледам. Защо бе? Абе, цяло че гледам и снегна го. Ще го изгледаме, бе, сега е край направо. Коя минута е? 30 може. 30. Нали? 300... Каве, гол. Игра 30-14 минути игра. Не, 16 игра. 16 минути игра. Нема фаул, нема. Няма фаулове, все той судия се свири. Той е пролитка. Е, па то бе си. Па то ме по-дека подаде. Стане се нещо. Каме. Цяло по време те гледаме и весело че си смееме. Глупост, нема нищо за тебе. Той да си извади долу. Той е тука и Миле. Скрита вонка. Дигни я бе, да еба мама и да Ей. еба на баци.
Абе, нищо, он само знае да командира Ереваня. Иле. Да ме шутира, бе! Стага да помине да го буди. Избегава, не може да помине. 100 метра не изтрча. Нема стане. Пусть яцката, бе, айде. Не стои ло. Айде, повреди си. Е, бомбичката. Серео, пичко, Колко играчите? 40 минути. 100 метра не изтрча, но за 30 минути. Ма, 30 минути, да, до 45 е по време. Бери го топката, бе. Ама чукачи! Нападашното на топката. То те! Ние играме, ама ни голове дават. Той. Фау. Ама фау. Мама фармери. Абе, Илка, бе. Семен. Нищо те каже. Дай ту на среди доле, айде. Мале. Илка нещо. На, guarda. Бъде, на. Акция ме направете, бре! На кой? Дебелюци отзад не играят. Мале. Пътой! Има човече. И гол не може да даде. Я 6-ката скорен, я той 13-ката скорен, 15-ката скорен. Една топка. Примура кармици. Македония. Мале Македония. Нема гол ни ета. Футбол не гледа, бе, си футбалера, не трябва да гледаш футбол, да знаеш как да гледаш. Шут бе да ема. Браво! Глед, не да играш футбол, после не те пуща, па не те пуща, ако не знаеш да играш футбол, кажи да те пуща. Салич, malo умрехна това. А пред това само ще бъде 10 стои. Това ти ми го първи за едно пред 10 минути беше го стои. Не 5 минути. Дай с глава удари тази топка. Пенал. Взети се чепат там горе в Божи. Ай, тая е рълча път с главата. Александър ще влезе ли? Александър ще дошка. Пущал ли го? Пущал ли го е? Така не го. Не сам го погледал. Дека на там надолу нека. Тук го пуша. Тук не го пуща? И до това го пуша. Ще убиеш зъбите да излиза това. Капачката. Брудър. Трудър го пуша. А дека игра? Ще игра?
Ajde, sine. Dosta ističe, pa dajte šutnete, a mala ide. Idenu! Ajde, da idem na polovreme, ajde, da je bi prokritijata, da je za gol. Abе, на минута е чеке. Брате, подай му на той, аз ще да му дам. Ей! Ей! Нека че шутираш, бе! Пенал! За другите пенал. Сега шутира само, директно на гол. Аха. Да. Се топне знам през гол. Аха, да. Аз сега така. Що? Не. Второ по време, второ по... И се вече остане, ле? Вече остане Сенка. Да снимай, ле, Сенка? Давай. Виши. Виждаш нещо? Ko se peški si? Ще ти сега ми да дойдеш по нас, ако не искаш. Полай! Абе, подай бе да се сера и топка и сераш. Трябва да взема. Мечо! Мечо! Не, да ходя. Не беше фаул! От топката не се важи. Баци на се судиш бе, баци бе. Чепнеш го и судиш да бе. Шука на наши голмани. Наша, ajde sin. Ajde be šutiri. Ajde šutni da go jeba, mali kakva šansa sam pred gol. Koji beše това? Ja sad tu gledam na... I kave, vrate mu. Koji beše това, Draž? Грозно име. Одяли си? Възговски грозно име. Одяли си, бе, тук? Одяли си? Бау! Аз си еби малко шишета. Nemoj be, bege be. Ja se idem sad. Nemoj Maksime. Штао! Штао! Баба! Айде, чудо, Мендо! Айде, Мендо, не може да шутиш, Мендо! Айде, Мендо! Ой, Мендо!
Čonišću. Ej, Jebe daje. Tebe? Nerviram se. Od mjaka. Dobro beše tako. Što ovdje šansi imaš, ne gdje? Šansi imame, oni gole da. Da. Domenovski, Glava Pukovski. Gumeni bomboni, gumeni pešaci. Male. Bravo, Gomene! Pa brate, šut! Oj, šutiram, taktikal! Langa! Džamilat! Male, ne gledam topkата. Male, daj da flegme аз, bre, male. Možda li te kad Maj, sine, reći im da flegne аз. Mi smo... Ти го отворили, аз да флегна. Може ли? Пити и флегна. Той! Абе, тръчи, бе! Što ne gledaš, nemaše namjeru da se hajde. Ajde. Учебачки да такова. Gledaj go same tamo, be. Cijelo vreme. Дай mi da flegnaš, bre, daj!
Znači, na Ne kastra možeš gole da- se samo da... Da igra od tebe. I da vrši pougre u vreme i šut. Brate, ti sad iznavestili za kredinica. To Hamburg, Daj me. 1-0 gubeš, 1-3 tjeta.